Здравейте, скъпи приятели! Добър вечер и независимо кой къде ще ме гледа, казвам ви здравейте и добре дошли. Ще се радвам да се абонирате, ако ме гледате в YouTube, ако примерно сте абонати в каналите ми, чукнете камбанката, абонирайте се, споделяйте видеята. Идеята, информацията и знанията, които се дават в тези видеа, независимо дали ще говоря аз или някой друг, е да има споделяне и тази информация да достига до хората, които имат нужда да чуят. Дали примерно знания, дали някаква практика, дали някакво видео, дали таро гадание, няма значение, въпросът е да има движение. И ако примерно аз имам нужда от видео, някой ще има нужда от практика, трети ще има нужда само да чуе гласът на определен лектор. Въпросът е кой от каквото има нужда да вземе тази информация, да я приложи към себе си в момент на намирането и на търсенето и да се възползва от знанията и от уменията. Ето това е най-важното да знаем. И днес искам да споделя нещо, което ще бъде много кратко, но то е актуално, то е работещо при мен и аз бих казала, че това го споделям навсякъде, за да може всеки един, който търси и който има определена проблематика, да се възползва. Темата е любов, темата е пари. Много важно условие, когато ние по принцип слизаме тук на земята, ние подписваме договор с кого ще се срещнем, какви родители ще имаме, с какви хора ще се срещнем тук на земята, кои ще бъдат нашите деца, кои ще бъдат нашите партньори, каква ще бъде нашата мисия. И на съзнателно ниво ние всичко знаем горе. На астрално ниво ние всичко разбираме. Астралното ниво или астралното тяло, то се намира ето тук, където е между сърцето, сърдечната чакра и гърлената чакра. Това е астралното тяло. Тук се намира духовното тяло и малко под гърдите се намира физическото тяло, дух, душа и тяло, нали, триизменното цяло. Но това не е идеята на нашия разговор. Искам да кажа, че на астрално ниво ние знаеме с кого ще се срещаме. На астрално ниво ние знаеме с кого ще се виждаме тук в земния си живот. Слизайки тук на земята, ние абсолютно нямаме никаква представа и в повечето случаи ние забравяме. Тоест, има един процес като такова едно бяло петно, в което в повечето случаи нашите неща или всички неща, които ги знаем отгоре, те се забравят. И ние тук идваме, за да можем да се развиваме, да се учим. И затова в повечето случаи има и такива хора, които ги виждате и си казват, този човек ми е много познат, този човек ми е много приятен, с този човек мога да комуникирам. Без да съм комуникирала и да съм говорила много, знам, че този човек може да ми помогне. Това е защото вие го познавате от предишен живот. Имали сте взаимодействие, имали сте взаимовръзка и така нататък. И има такива хора, които просто не може да ги търпите, дразнят ви само просто докато си помислите за тях. С тях сте имали конфликти и е важно да ги отработите. Кармата и конфликтите се отработва с много любов и с даване и с получаване на любовта, която така или иначе в повечето случаи на нас ни е трудно да я дадем. Когато ние обаче слезем долу тук на земята, ние знаем какви родители ще имаме и в повечето случаи ние искаме да преработим тези родители, да ги направим в позиция, да бъдат в наше харесване, т.е. да бъдат любящи, да бъдат даващи, да ни дават, да ни обожават, да ни правят живота красив, щастлив, успешен и така нататък, обаче в повечето случаи не е така. И това се получава като процес, в който ние трябва да отработим определени неща, свързани с нашите родители. Обаче в повечето случаи ние забравяме какъв е процесът, забравяме, че ние сме избрали точно тези родители, че ние сме поискали да бъдат тези родители наши и затова ние в повечето случаи имаме проблеми с любовта, с обичта и с финансовите постъпления. Майката отговаря за любовта, таткото отговаря за парите. Това са двете възлови фигури, които е много важно ние да обичаме, ние да приемаме, да не критикуваме и да не очакваме от тях нищо. Рода, семейството е много важен катализатор, особено майката. Независимо от това, в какви взаимоотношения сте и какво сте имали, какво сте преживели, вашата майка като цяло е катализатор. Тя отговаря за вашата любов и отговаря за това вие да имате прекрасни, любящи отношения с вашия партньор. Ако нямате партньор, ако нямате любов, ако нямате отношение правилно и хубаво с вашият партньор и с вашите деца, с вашите близки хора около вас, които са, просто помислете какво е вашето виждане, какво е вашето отношение към вашата майка. Много е лесно да обичаме правилни родители, много е лесно ние да обичаме родители, които са безпроблемни, родители, които дават, родители, които не са критични, родители, които са любящи, даващи, не критикуващи.
Това е много лесно за обичане, но ние по принцип избираме такива, които е много важно да ни покажат, че ние имаме нещо за отработване. Било любов, било приемане, било прощаване, било примерно да използваме прошката, било примерно да приемем без да критикуваме. Общо взето всеки един знае за какво става въпрос, но тук основното е, ако нямате партньори и ако имате проблеми в любовта, обърнете внимание на това какво е вашето отношение към вашата майка и обърнете внимание на това какво примерно вие така подсъзнателно може би индикирате, защото ние на съзнателно ниво разбираме всичко. Ние с нашето виждане, с нашето чуване, на съзнателно ниво ние разбираме всичко. Дори това, което аз го казвам навсякъде, сте го чували най-вероятно. Дори, примерно, знаете, че ние съвсем съзнателно си избираме родителите, но слизайки тук на земята, ние нямаме тази информация, която ни е отгоре. Нямаме тази информация, която ни е толкова ясна. Нашето обикновено простичко съзнание и ум няма тази индикация да получава тези знания. По-скоро ние с всеки изминал опит, който правим, да допуснем грешка, да си научим, да направим различни неща, ние общо взето по този начин трупаме опитност и леко по леко започваме да разширяваме нашето съзнание. Таткото отговаря за парите. Ако имате проблеми с вашите пари, ако имате проблеми с вашите приходи, с вашият работодател, с вашите колеги, ако не се разбирате с вашите работодатели, колеги или доста често сменете работа или не ви заплащат това, което по принцип искате да имате, ако нямате подходяща работа, ако искате да работите нещо, което много отдавна го желаете, но нямате смелост да направите крачка, защото казвате нямам пари, нямам подкрепа, нямам това, нямам това, обърнете внимание как вие приемате вашият баща. От позицията на това какво ние харесваме и как ние възприемаме нашият баща, от това зависи нашият успех, нашите постъпления, нашите финанси. Другото, което мога да кажа, ако всичко тук ви е наред и казвате, аз съм окей с моите, примерно, родители, аз съм окей с всички тези неща, които се случват, аз съм запознат с това, което примерно ти ми казваш, знам ги тези неща, но въпреки всичко приемам, имам прекрасни взаимоотношения с мама, имам прекрасни взаимоотношения с татко, приемам ги такива каквито са, не критикувам, но въпреки всичко нямам любов и нямам пари. Тогава бих ви препоръчала трети вариант, в който може да си направи една такава цялостна преценка, откъде идват проблемите и откъде идват първопричините. Създадох диагностика, която бих казала, че е уникална и това е най-доброто ми произведение, услуга, която съм създала. Доволна съм, щастлива съм, защото има така хора, които така вече се възползват от нея. Тази диагностика е около 2 часа и нещо си стартира. Тази диагностика е онлайн, тази диагностика като цяло ми дава индикация, информация за всеки един човек и когато ние направим равносметка къде има блокаж в някой енергиен център, диагностика на чакрите се казва, тогава ние разбираме откъде идват проблемите. Дали примерно имате проблеми в финансовата част, дали примерно имате проблеми с даването, с получаването, с прошката, с любовта, с липсата на любов и за това да нямате любов или примерно да нямате човек до себе си. Общо взето тази диагностика дава много ценна настройка. Купувайки си една такава диагностика, вие първоначално получавате време с мен, работа около 2 часа, пак казвам, 2 часа и половина. Това на първо място. На второ място получавате 10 видеа в пакет, които са изцеляващи такива медитации, които плюс практики, които пречистват и синхронизират енергийните ви центрове. Получавате видео, в което получавате информация за всеки един енергиен център. Какво се случва, откъде идва проблема, как се блокират чакрите и какво се случва, когато ни е блокирана определена чакра. На следващо място получавате информация с видео, което може да направите вие самите да си направите диагностика на чакрите. Т.е. как самите вие можете да си направите диагностика, дали по принцип имате проблеми, имате блокаж и така нататък. Общо взето с срещата с мен, вие ще имате информация, знания и аз ви давам след това инструментите, за да може да отработите всичко това, което е необходимо да работите. Това е едното. Ще сложа линкове за
2 работещи практики за пречистване на нашите взаимоотношения с майката и с бащата и ще сложа цялостният сайт там, където ми са услугите, които са работещи, те са платени. Ако не, може да се абонирате в каналите ми Даниела Василева Таро, Даниела Василева Маг, Даниела Василева Инфо или във Facebook, Viber група, Telegram. Навсякъде имам информация за себе си и линкове, където да се присъедините, където ви е удобно. Влизайте, присъединявайте се, споделяйте видеята, защото няма значение дали ще е маг, дали ще е таро. Аз винаги боравя с информацията и винаги това, което ще дам, то ще бъде работещо, то е работещо и то дава резултати за хората, които търсят, хората, които са търсачи и хора, които наистина искат да получат отговорите. Но това, че чувате информацията от мен, не означава, че тя ще проработи за вас. Тя трябва да мине през вас, вие да я усетите и да я отработите, т.е. да има действие, да има движение, защото само с чуване и само с слушане не се получават нещата. Така че пожелавам ви успех. Мама отговаря за любовта, татко отговаря за парите. Ако това всичко ви е окей, пък нямате пари и любов, просто вземайте си услугата, диагностика на чакрите, там се установява конкретният проблем и оттам вече вие работите с конкретна насоченост там, където е необходимо всеки път сами, без да се налага да бъдете зависими от практици или от хора, които се занимават с така езотерична дейност или дават информация. Пожелавам ви една спокойна вечер и хубав ден, в зависимост от това, нали, кой кога ще гледа това видео. Бъдете благословени, бъдете здрави, обичани, обичам ви и до скоро виждане. Чао!